Добър вечер на всички. Благодаря ви за търпението, че в края на толкова наситен ден сте все още в залата. На живия ви интерес към нещата, които се споделят тук. Ако сте спели всички 5 минути отдих, нека да продължим нататък. Аз съм доктор Сена Милиончева и тази вечер ще имам удоволствието и отговорността да споделя с вас една идея, която се зароди неусетно и някак си, бих казала, само себе се започна да се вплътнява и се превърна в един проект, който се изроди с име, много интересно. Това е Храна за ритъм и живот. В началото, когато се планираше фестивала, това име още не беше уточнено и организаторите използваха едно наше обяснение, което така или иначе остана навсякъде да стои и може би така трябваше. Нашето обяснение беше храненето на човека от третото хилядолетие. Казвам това, защото като лична провокация го приеха мои познати и приятели. Един от тях ми попита, защо пък на третото хилядолетие? Какво му има на третото хилядолетие? Въпросът е в това, че не е сменена само цифрата на годината. Сигурна съм, че много от вас са чували фразата New Age, новата епоха, ерата на Водолея. Те идат да обозначат това, че духовната реалност в началото на третото хилядолетие е друга. Тоест, имаме нещо, с което ние като предизвикателство, носещо със себе си ред други практически предизвикателства, трябва да се справяме. И човекът трябва да смени всичко. Разбирането си за себе си, разбирането си за света, начина по който се осъществява и начина по който търси и намира, начина по който прави нещата. Казвам това, защото качествата на новия човек ще бъдат точно такива. Той ще бъде търсещ, себеосъзнаващ се, но осъзнаващ се собственото си развитие. И аз благодаря на предходния лектор, който много ме улесни в моята задача, за да стане толкова плавен и естествен преход между тия две идеи. И този нов човек, търсещ и намиращ себе осъзнаващ, ще може да носи различен вид отговорност за себе си, за обществото, ако щете, и за своите близки. Така или иначе, личният ми и професионалният ми път са ме водили към тази идея храна за ритъм и живот, тъй като те са били изцяло свързани с нещо много странно наречено, с една чуждица в български язик, промоция на здравето. На практика това или да каже на всички нас, че става въпрос за представяне на идеята за здраве. Ама не само какво е здравето и какво е нездраве. Става въпрос за това какво трябва да направим ние, какво трябва да променим в себе си, за да бъдем здрави и в идеята на какво обаче да бъдем здрави. Защото здравето също, както и храненето, както и вегетарианството, ако щете, не са самоцел. Те имат някаква причина, която трябва да е наша вътрешна, трябва да е осъзната, за да има траен резултат. И това, което ще се опитам да направя днеска, е да ви създам по някакъв начин лично предизвикателство във вашите търсения за нещата, за които говорим. И когато говорим за нас и храната, няколко идеи, които не можем да пропуснем. И вчера, и днеска се говори за това, като как човекът от дълбоко обвързан с традициите си, се е превърнал в едно боледуващо същество в края на 20 век. Нещата, които ще ви изброя за начина, по който се храним в момента в целостта си като човечество, са много знакови и те на практика предопределят належащата потребност да се променим, да променим мисленето си в тази посока. На първо място, ние случайно сме сложили този факт, че човека по-настоящем е най-сядното същество на планетата. Той яде каквото му помагне, каквото му попадне, каквото реши, без да се замисля доколко това му е потребно и доколко начинът по който го прави, го изхабява и в енергиен план, и в физически план, и във всякакъв план. Между другото, човекът е единственото същество, което яде във възрастно състояние, яде храна за кърмачета. Не случайно го казвам, мисля, че утре доктор Емилова ще има лекция за млякото в диетата на човека.
хранителните традиции, които по някакъв начин вчера бяхме започнали да ги разглеждаме, те и са това, което бяха, и не са това, което бяха. Защо? От една страна, цивилизацията и технологията измести някакси традиции, които са работещи. Те са се възникнали преди хилядолетия и са работили за това да ни приведат през различните стадии на нашето развитие. Това са неща, свързани с нашето хранене като народ, като традиция на това място, като растения, които вереят тук, дори ако щете като потребата от това, точно нашата раса и нашия народ да имат като първо нещо на трапезата си хляба. В същото време се лансират традиции, които аз ще се въздържа в интерес на истината да ги квалифицирам, които са най-малкото неработещи за здраве. Нали? Да речем, най-прабантният пример е така наречената английска закуска. Така че по въпроса с хранителните традиции, човек в новото време трябва да се изработи един гъвкав подход и съзнателно да избира кое да запази, това, което е работещо, и кое, да речем, като една хранителна традиция на определен празник, да се измести същността на празника и той да се превърне само в повод за наяждане с определена храна. Това е нещо, което новият човек ще разбере, че това не е начинът, по който да отбележи такъв тържествен ден. Количеството и кратност на храната. Това е една много широка и много дълбока тема. Аз тук само ще я маркирам. В смисъл такъв, че вече се изнесе информация по този въпрос. Няма смисъл да го задълбочаваме в момента, пък и задачата ни е съвсем различна. Така или иначе, начинът по който ние определяме количествата, дори ако щете науката за храненето, съвременната медицина и всякакъв друг вид, нали, клонове на науката, които се занимават с това, не е най-удачния и не работи за целостта на човека. Тоест, слагат се едни норми, които са взети от някаква конкретна група, екстраполират се върху цялото население и след това, разбира се, се създават проблеми. Това не е работещия начин. Качество и енергиен еквивалент, разбира се, коефициент на полезно действие. По отношение на качеството ще стане по-нататък в тази презентация въпрос. Това е нещо, което много се коментира напоследък, по всякакъв повод. Предлагат се алтернативи и няма да ги дискутираме в момента в конкретика. Енергийният еквивалент обаче е много съществен, защото към каквото и качество да се обърнем, дори ако щете и към каквото количество, енергията, която внасяме, е много важно от какъв вид хранителни вещества се взема. Ще дам най-така широко лансиран пример напоследък – бързите и бавните въглехидрати. И вчера се спомена един пример, че житните растения имат висок процент съдържание на въглехидрати. Той обаче е много съществено да се уточни от какъв вид са те. Защото този висок процент въглехидрати от житните растения се усвоява в различен аспект и много по-пълно, т.е. максимално може да се извлече енергията от тях, без да нанесе в същото време вреда. За разлика от други въглехидрати, да речем бързите въглехидрати в картофите, между другото има хора, които, нали, зелени мислители, които са се занимавали немалко точно с този въпрос. Промяната в хранителните традиции, да речем на един континент като Европа, как се е отразило на емоционалното състояние и на духовния живот на европейца. По отношение на коефициента на полезно действие сме сложили три въпросителни, защото разликата в тези проценти, отнесени към хората, които са всеядни, тези, които са вегетарианци и вегани, трябва да ви кажа, че в двата полюса са няколко кратни. Виждам, че в залата има и колеги, те знаят. Човек, който е на всеядна диета, на практика хаби над 70% от енергията, която приема, за да усвои храната и след това пък да се опита да се освободи от нея. Тоест, остава лично за него 1%, който е по-малко от 30%. Това е едно разхищение, което е безумство. Но в същото време, вегетарианица ще го прескоча, хора, които са на веганска диета, минали обаче не като лично насилие, а по вътрешен избор,
И примерно са били няколко години на веганска диета, т.е. организмът вече се е приспособил, освободил се от предходни хранителни режими, нали, от последствията от тях. Трябва да ви кажа, че там енергията, която се хвали за усвояване на храната и за след това за освобождаване на остатъците от нея, трудно минава 25%. Значи вижда се колко е голяма разликата и тя наистина е в пъти. Тоест на един такъв човек му остава много по-голямо количество енергия за лична употреба, за развитие и в духовен аспект. И всъщност да прави каквото реши с нея, нали, ако все още не е стигнал до там да работи в този аспект. Така наречените бели убийци за захарта и солта. Захарта е сложена на първо място по простата причина, че тя не е естествен продукт за човешкия организъм и така или иначе е сътворена с друга идея. Значи хилядолетия наред човека не е познавал захарта. Тя е продукт на края на 19-20 век. Докато солта, това, което е при нея е превръща в бял убиец, е вида и количеството, в което я приемаме. Това е несъответствието, което се причиняваме. Споменавам това, защото солта на практика е много необходима за един сложен, многопластов, иерархически различен процес. Това е поддържането на хомеостазата или физиологичното равновесие в организма. Тоест, ако ние изкуствено се лишаваме от сол, някакъв, говоря за минимален прием, нали, и в качество, което тя може да ни доставя необходимите елементи, на практика ние посягаме на тази хомеостаза, която между другото трябва да се поддържа в много тесни граници. Тоест, пак личният ни усет, информираността и знанието трябва да ни водят в избора на това какво внасяме с диетата си. Храна за боклука е една идея, която е взета от колегите от Америка, Асоциацията за здравословно хранене, американската, която е много силна и много световно известна. На времето те създадаха този термин, защото на хора, които те първа навлизат или даже все още не са решили, нали, че трябва да навлязат в идеята за здравословното хранене, по някакъв начин им обръщаха внимание за ред неща, които приемат в себе си, че това не е за тях. Значи това са като се започне от пържената храна, бързото хранене, кока-кола, всички останали газирани напитки, не само на концерна кока-кола, не искам да ви разберете погрешно. Прекаленото смесване, нали, на разнородни продукти също. Те в годините развиха тая идея, но тази фраза храна за боклука на практика широко споделяна по време на техни лекции преобърна мисленето ни на немалко млади хора в Америка. Радвам се, че и в Европа стана това. Обработената храна. Тук се има предвид всякакъв вид обработена храна. Тази, която се трансформира и между другото думата обработена е малко мека в случая. Аз лично понякога си позволявам да коментирам, че тази храна е повредена храна. Но, нали? Виждам усмивки в публиката. Благодаря. Това си е точно това и това ми е личното усещане и впечатление. Генно модифицирана храна. Нещо, което не си даваме сметка колко широко разпространение има. Понякога протестите, които се организират против употребата на такава храна, имат и позитивни, и отрицателни резултати. Защо? Самата модификация на храната с генно инженерство е много широко като понятие. Тя си има и своите добри достижения и не трябва всичко да слагаме под един отрицателен знак. От друга страна обаче, най-широко употребяваните резултати на този процес на практика са повсеместно разпространени и те на практика водят до продукти, които не са трайни. Те се вмесват в структурата на човешкото тяло пред дълготрайната си употреба и на практика променят неговия синхрон и енергетика. Това е най-значимият резултат. И съответно от другата страна, нещата, на които трябва да обръщаме внимание в идеята на промяна на отношението ни към храната. Ние напразно на първо място съм сложила водата като основата на живота на Земята, защото на практика нейното качество и отношение с всички останали продукти, дори ако щете и с отглеждането на животни, водата и растенията, нали, които растат
благодарение на тази вода. Нейното състояние, нейното замърсяване се отразява на храната, която поемаме. От друга страна, лично всеки от нас, каква вода ще избере да консумира всеки ден? Дали ще бъде алкална или киселина? Доколко ще бъде чиста, от кой извор? Ако е свободно течащи, планински е най-добре. Доколко тази вода също ще бъде повредена, докато стигне на трапезата ни, е нещо, на което трябва да се замислим. И съответно не трябва да изпадаме също в крайности. Нито прекалената и безумна употреба на вода ще ни изведат до някакво различно състояние, когато то не е обмислено, тази употреба не е обмислена, нали, не е съобразена с нашия ритъм на живот, нито пък е, как да кажа, излишното въздържание. Защото сухия пост има своето място, но когато човек има подготовка за него. Значи всяко прилагане на подобна практика, без предварителна подготовка, без запознаване и без вътрешен усет, на практика няма трайни резултати и по-скоро бих казала, това, което се получава след това, води до обратен знак и ражда отрицание. Аз съм срещала не малко хора, да речем, използвам тук да вметна, които, да речем, са чули за житния режим, прилагат го както, нали, примерно, се организират във всекидневието си, и понеже за първи път правят подобно нещо, ефектите, които при тях се получават на втория или на третия ден, до толкова ги дестабилизират, че те се отказват и започват да коментират в отрицателен аспект нещо, което не са разбрали и не са го живели. Затова го споделям. И една връзка – вегетарианство, веганство и суровоядство. Нещо, което има неразривна връзка помежду си, и естествен преход от едното в другото. Но пак казвам, това трябва да става в един вътрешен ритъм, без да се изпреварват етапите и много внимателно, за да има траен резултат. Хлябът наш. Една фраза, която много харесвам, и тя иде да обозначи нещо, което е всекидневно на трапезата ни, но не само като форма. Защото хлябът на практика е продукт, който е, как да ви кажа, резултат от най-коментираната храна. Не знам дали сте се замислили, но на практика, примерно на европейския континент, народите са оцелявали изключително само с зърнени култури. Те са се хранили хлеболетия наред с тях. Всякакъв вид зърнени култури. В същото време, към него се ражда различно отношение и не случайно. Знаете, че с хляба посрещат навсякъде, с хляба и изпращат. Българският народ има една поговорка – никой не е по-голям от хляба. Това иде да събере в себе си вътрешния усет на българиня, не само като почет, нали, към нещо, което е на трапезата. Като нещо, което получава и то е във дните му и го превеждат през всякъде, през всякакви ситуации. Между другото, хляба като присъствие стои във всички религии. Нали, напоследък от юдаизма, мохамеданството, християнството и така нататък. То си има своето присъствие в най-същностните обреди, нали, като причастието, да речем. И една фраза, която много често се повтаря напоследък, ние сме това, което едем. По-нататък, в един следващ слайд, ще видим наистина доколко сме това, само това, което ядем. Нали? Но така или иначе, тук има своето значение на някакъв основополагащ принцип, т.е. някъде от където да тръгнем и да го развием. При всяко положение, балансът и вътрешния ритъм, който трябва да спазваме, но личния си вътрешен ритъм, са най-важни. И големия въпрос, който всякакви специалисти по хранене, и здраве, и диети се чувстват длъжни да коментират, защо не и ние. Така или иначе, аз тук съм сложила една закачка, която е малко по-различен ъгъл. Храненето не е само внос на нутриенти, не е само внос на микроелементи и на вода. Всичко това е вид енергия. Вярно, най-низкият иерархичен вид на енергия, но така или иначе е вид енергия.
И ако искаме да имаме отношение различно към храненето си, към храненето на цяла социална група, и дори ако щете и за по-нататък, за новата епоха, както се споменава в началото, трябва да имаме това в съзнанието си. Не просто вещ и не просто продукт, храненето като внос на енергия. От тук нататъка, какъв вид енергия, как съхранена, как развита, колко кратно и в какво количество да внасяме, е въпрос на личен избор. И това го правим всеки ден. И между другото, като става въпрос за това, че храненето е внос на енергия, да отбележим все пак, че тази енергия взаимодейства и с носа на други видове енергии в човешкото тяло и в другите тела, но за това по-нататък. При всяко положение храненето, начинът по който сме си избрали да се храним в момента, е проява на начина по който живеем, на нашето разбиране за нещата, на нашия светоглед, който сме си формирали. И винаги е вид избор. На практика, рязката промяна в една устойчива диета не може да бъде извинена поради това, че не сме имали какво да ядем. Аз познавам много хора, които, имайки идея какво би им служило добре в техния хранителен режим, така се организират нещата, без да изпадат в самоцелност, че си го осигуряват по някакъв начин. Специално в момента живеем във време, когато нещата са много по-различни, пазарът е много по-широк. Има различен вид хора, които се решават и правят неща в едни различни рамки. Докато преди 30 години, например, далеч не беше така. Така че имаме реална възможност този наш вътрешен избор да го спазваме без затруднения, да го прилагаме без затруднения. И задачата, която има едно хранене, като внос на вид енергия, това е, разбира се, да поддържа функционирането на физическото ни тяло, обаче в определена идея. Защото физическото ни тяло не е само по себе си. В хомеостаза, преди малко споменах за този процес, при което организмът се намира в равновесие, и да обърна внимание на нещо, след което ще направим връзка, че тази хомеостаза на практика е в състояние да се поддържа в много тесни граници. След малко на един друг слайд ще стане ясно. И съответно, обаче това хранене, като внос на вид енергия, да спомага за изсвинването на най-важния орган в човешкия организъм, това е мозъка, и неговото функциониране по начин да може да улавя пулси от по-високите полета. И така начинът на хранене, който всеки от нас е формиран, на практика се получава като един характерен модел, който е смесица от разни поведения, навици и е част от правенето на нещата на всеки един от нас. Може да отразява за момента ценностите и светогледане, но на практика винаги подлежи на промяна. До толкова доколкото сме гъвкали да го правим това. И нещо, което бих искала да обърна внимание още тук, че от прием на хранителни продукти, идеята е да се стремим да го превърнем в култура на хранене, но по-късно ще стане ясно защо. От друга страна, не трябва да изпускаме вниманието си, че начина по който се храним, като малка част от начина на живот, на практика обратно се отразява на нашата идентичност. Винаги е някакъв вид избор, в повечето случаи е несъзнателен, въпросът е да стане съзнателен. И преди малко тук в залата се зададе един въпрос, каква е разликата между децата, родени в вегетариански семейства, доколко това работи в техен аспект за различно развитие и тези, които в последствие стават вегетарианци. Лекторът отговори това, което е факт, че част от тези хора в последствие, когато стигнат зрялата си възраст и започнат да правят свои собствени съзнателни избори, решават да приемат друга хранителна диета и това е тяхно право. И ние трябва да имаме нашето разбиране за тях, за техния избор. Другия въпрос е, че
тези хора пък, които са отгледани в друг вид семейства, след това вътрешен усет, изведена знайност, решава да направят този избор. Някак си не можем да търсим разлика непременно в динамиката, защото един човек, който направи своя избор и си промени начина на живот по този начин и го направи устойчиво, има за себе си един резултат, който се отразява на по-нататъчния му път. При всеки човек нещата са различни и не можем да търсим екстраполация на нещата. Нали, аз съм благодарна в предната лекция, че стана въпрос за това. И стигаме до това за вътрешния усет, за който говорим и за който не трябва да се затъмняваме, защото във всеки един от нас то стои. И понякога, когато се смълчим и не го заглушаваме, ще го чуем какво ми казва. Дори когато става въпрос за храненето. Какво да ядем, колко да ядем и как да ядем. Но пак казвам, този вътрешен глас не трябва да бъде заглушен. От привнесени чужди мнения, външни разбирания, от традиции, които са устарели и така нататък. И стигаме до една интересна тема, която касае факторите на храненето. Чували сте тази фраза, че не само с хляб ще се живее, но на практика и не е без хляб. И това е така. Тоест, ние трябва да намерим начина, по който това не само с хляб ще се живее, но и с всяко слово може да го превърнем в реалност ежедневна. Така че храненето е една задача, както и да ви изглежда странно, една от математическите задачи с много неизвестни. И колкото и много да са те, ние трябва да успеем да решим, но всеки за себе си. Няма как да привнасяме своя модел на други хора, било то и колкото и близки да са ни те. И по същия начин не трябва механично да вземаме чуж модел. Защото ние сме различни и слава Богу, че сме различни. Но идеята тук е взаимно да се допълваме, взаимно да се провокираме, да споделяме и да имаме поносимост към различията в нас. На практика, докато не решим тая задача, всичките ни усилия към други проекти няма да имат съществен успех. И разбира се, за да можем да поставим правилно този въпрос и да намерим лесно решението на тази задача, това означава човек да е постигнал до някъде някаква хармония между своите мисли и усещания, т.е. да е тръгнал вече в пътя на търсенето и на личната си трансформация. А решавайки тази задача, на практика тази енергия, за която се спомена преди малко, дори ако ще е количествена, ще може да я насочи в посоки и за неща, за които той решава. Аз лично за себе си смятам, че така широкото поле за влагане на тази енергия е духовното развитие. И нещо, което е широко известно, вие сте го виждали, тук съм го сложила само за да покажа. Това е една хранителна пирамида, която се разпространява в идеята на връзката между количеството и качеството на храната и здравето на човека. Тя е съставена от експерти на Световната здравна организация, от някои от всичките институти. Искам да обърна внимание обаче, нещо, което е много показателно, тъй като хората, които са я съставили, принадлежат към така наречената традиционна медицина. Но пък вижте, традиционната медицина, първата е една трета на пирамидата, която е най-широка, с най-голям обем, е на практика веганска. Което, между другото, е направено не за нещо друго, по някаква друга причина, а защото е съставено на база на реални изследвания и резултати. Говорим за научни изследвания и резултати. Тоест, проба грешка, статистически анализ, това говорим, нали, за много големи групи от население. Средната част на пирамидата, разбира се, са сложили месото и млечните продукти, защото все още много голяма група от населението на Земята, да не кажа по-голямата част, значителната част, консумират тези продукти и естествено.
най-нагоре са нещата, без които човек спокойно би могъл да мине. Това са подправките и неща, които са артефакти, нали, сладкишите за кръвта. Нещо, което напоследък става много известно, а на практика то има хилядолетна давност, това е киселеността на храната. Сигурна съм, че по-голямата част от вас са чували за така наречения алкално-киселенен баланс и отношението на храната към това. Тук, между другото, тези червени цифри, ред пише кръв, pH 7,35-7,45, това е грешка някаква. Тъй като pH-то на кръвта, което поддържа хомеостазата, се движи в границите не на единица или на десети, на 400. Което означава, че примерно нерационален прием на киселинна вода няколко дена могат да повлияят това pH, да речем с една стопа, много пълно. Тази таблица по някакъв начин е резултат също на традиционната медицина, в смисъл какъв не е формирана само от специалисти по хранене или новата диететика, тъй като е установено, че тези отклонения в алкално-киселинния баланс говорят със себе си, говорим за минимални отклонения на алкално-киселинния баланс, говорят със себе си сериозни здравословни проблеми. Аз няма да ви коментирам, искам само да ви обърна в най-горната част на таблицата, кои са нещата, които са на практика най-локализиращи. Вижте къде се появяват млечните продукти и нататък всичко останало. И една картинка, на която са събрани 7-те най-локализиращи храни. Това са спанака, зелената салата, краставицата, броколито, червената пиперка, авокадото и целерата. И можем да ни наблюдем дължащото уважение. Разделното хранене като нещо, което последните десетилетия придоби много широка популярност. То, между другото, е родено от една хилядолетна традиция, която има религиозен характер. Всички сте чували за кашера. На практика, в основата на разделното хранене, това, което в момента коментираме, последните години стоят основните принципи на кашера. И да ви обърна внимание, и тук е написано, макар и на тъмен фон, просто не намерих по-ясна схема, по-лесно да се чете. Млякото е един от продуктите, който по кашер не се смесва с абсолютно нищо. То се консумира само на гладно и с нищо друго. Стигаме до нещо, което е много интересно. То също има хилядолетна давност, бих казала 5-6 хиляди години. Също е вид традиция в индуизма. Това са трите свойства на енергията, които са разделени в така наречените три гуни. Тези гуни на практика представляват по индуистката традиция, се тълкуват, нали, от санскрит в превод, качества или свойства. И те важат не само за храната. Но така или иначе са екстраполирани и върху храните, и върху вноса на енергия въобще. Трите гуни на практика като качества и свойства, на практика отразяват и психични състояния. Тоест, вноса на определен вид храна, по трите гуни, нали, и тълкованието им по санскрит, отразява връзката между храната, която приемаме, психическите състояния, в които изпадаме, и след това поведението на човек, което е изключително интересно. В случая това, което ще ви представя, другото интересно е, че така както са наредени сатва, раджас и тамас, в индуизма ги наричат нишка или връвчица. Тоест, вървейки по тях, само че в обратния ред, нали, тамас, от тамас през раджас към сатва, тази връвчица или нишка трябва да изведе човек, нали, в енергетичните му трансформации. И започваме с сатва храна или сатва гуна. Сатва на практика изразява светлината и хармонията и ритъма. Тя е най-добрият избор за живот и здраве, в здраве и хармония. И на практика тук попадат, вие виждате всички зелени култури, пресните плодове и зеленчуци, пълновите, пониците, ядките, бобовите продукти и хляба, разбира се, но без мая.
Няма да се спирам защо е изписано по този начин. Хлябът като продукт през хлеболетията е претърпял колосално развитие. На практика хляб с мая се яде сравнително много скоро, което е много интересно като въздействие върху нас, много вече в тази епоха. И в психично отношение сатва на практика е енергията, това качество, което дава радостта, възторга, възхищението. Хора, които са в сатва състояние, на практика еманират, те излъчват. Раджас – енергията, тази, която изразява изменчивост и свойства на нестабилност. Тук влизат всички поправки, лютите чушки, прекалените вкусове, солено и сладко, прекалено киселите плодове, лицата, сол и шоколад, но вижте, сложено и едно поведение, това е бързо хранене. В раджас състояние човек става неспокоен, трудно контролира мислите си, оттам съответно и действията си и губи вътрешната хармония. На практика в психично отношение това се изразява като възбуда, неспокойство и това са обикновено хора, които дават прекалено голямо значение на удоволствието. Не търсят удоволствие, осъществяват се само в тази схема. Не търсени задоволяване на удоволствието. И третата луна, това е Тамас, която е най-ниско енергетичната, но така или иначе от нея сме имали необходимост да минем оттам. На практика това енергетично качество изразява инерцията и даже те правят един коментар, че това е все още невежеството, т.е. незнанието на човека. И тук виждате в Тамас храните, какво влиза, месо, кокол, гъби, консерви, застояли ферментирани храни и обърнете внимание прияждането. Нещо, което по някакъв начин голяма част от хората все още са под власт. Прияждането. Тамас състоянието на практика води до това, че жизнената енергия на човек значително намалява, пада защитата на тялото към различни болести и в емоционален план той става черноглед, песимист и гневлив. Този слайд на практика трябваше да ни заведе до нещо много интересно, което касае енергията на храната и нейното отношение, нейната намеса към енергията на другите тела на човек, не само физическото. Защото ние, говорейки за храната, на практика изразяваме един процес на захранване с енергия на физическото тяло. На другите тела на човека, като емоционалното и мисловното, също се захранват по някакъв начин с енергия. И тези различни потоци енергия се влияят един друг. Те се взаимоопределят. Друг е въпросът, кой е по-високо иерархичния и кой на кого може да определя някакво поведение, нали, за което после малко ще стане въпрос. Тоест, коментирайки храната като внос на енергия, трябва да имаме предвид винаги човека обаче в неговата цялост. Не да го вземаме на части. И аз така съм имала удоволствието преди години да науча с удивление, че дори традиционната медицина започна да говори за холистична медицина. Вярно, че от началото това се коментираше само в идея на физическото тяло. Тоест, докато традиционната медицина отначало разглеждаше само отделните органи, отделните системи и в един момент казаха, ще говорим холистично за човека, ще го третираме холистично, в смисъл всички системи и органи заедно. Да, това е много добре. Само, че това е само една малка стъпка да започнем да разбираме човека в неговата цялост. Тръгвайки от физическото тяло, да продължим нататък. И аз мисля, че тази промяна, която настъпва в това разбиране, е осезаема за всички ни тук. По някакъв начин споменавам вече на няколко пъти телата на човека, така или иначе сигурна съм, че има хора, които знаят, че те са 7 на брой, в различен аспект. Ние обикновено, коментирайки себе си и човека, коментираме само физическото тяло. Но той си има емоционално тяло, има си и условно тяло, има си и причинно, и духовно, и божествено. И енергията, която функционира между тях, която се
трансформира и прелива, на практика най-същностната част от нея минава или да захрани и да подпомогне работата на кундалини по неговите 7 центъра. Това е същността, която е вложена в човек. И стигаме до нещо, което е интересно като въпрос. Всички сме чували фразата, че ние сме това, което едем. Обаче ние не сме само това, което едем. Преди малко, говорейки за гуните, стана ясно, че енергиите текат между различните тела, те се взаимоопределят. Тоест, това, което ние поемаме като храна, влияе примерно и на емоционалното тяло и на мисловното тяло. И не сме и само това, което чувстваме. Тоест, в аспекта на осъществимост, най-високата, в плътните тела на човека, най-високата иерархия е неговата мисъл, неговата мисловност. И затова, когато ставаше въпрос преди малко за кармата, просто не ми е остана, как да кажа, минутка, може би, защото се отговаряше на един въпрос, но всъщност нещото, което с най-голяма сила и в най-широк мащаб предизвиква карма и съответно разгражда карма, това е именно мисълта на човека, като вид деятелност. И това трябва да го имаме на предвид. Споменавам това, защото връзката, в която аз приятно се изненадах, че на такава лекция за веганство, карма и духовност, защото връзката, която трябва да направим тук между един начин на живот като вегетарианство, примерно, винаги трябва да търсим причината за това. В смисъл такъв, че ако човек в мисълта си, примерно в емоционалното си тяло или в мисълта си не е вегетарианец, ами той не е вегетарианец. Значи той на трапезата си е вегетарианец, но както казва един мой приятел, в мисълта си е хищник и може да изяде цял човек. Значи свидетели сме всеки ден на това в общественото пространство. Споменавам го, защото вътрешната причина, поради която правим нещата, също е много важна. И отново стигаме до въпроса, що е хранене. Дали то е само ядене в идеята на приемане на хранителни вещества, дали сме го превърнали в една култура на хранене, или вече работим по въпроса да се превърне това в ритмизиране. Защото по-голямата част от хората на планетата, да не кажа почти всички, все още ядем. Много малка част са изработили култура на хранене и за съжаление все още единици са тези, които се ритмизират. Идеята за ритмизирането е този пълен синхрон между телата на човека и енергиите от всякакъв вид, с които работим, които са подчинени на една обща идея обаче. И това, което споменах преди малко, че вегетарианството не е само в храната. На практика, когато е неподготвена нашата обща система, цялостна система от тела и енергетични центрове, на практика се налага да направим с усилия на волята една култура на физиологията. Обаче на култура и на астрала и на мисловността. За да можем по този начин, изграждайки и развивайки тази култура, да дадем възможности на духовните центрове у нас да улавят пулс от високите полета. Тоест, основната причина за нас, примерно за някой, който се е обърнал и има своите търсения в идеята на вегетарианство, не е само да има съчувствие към животното или да му спести някакво страдание. На практика, основното, което е тук в неконсумирането на животински продукт, е не внасянето на страховата вибрация, тази, която оставя във всички животински продукти. Не знам дали знаете, но на практика с кръвта на животното се внася точно най-силният пулс на страх. Това, което предпоставя предварително месото, винаги съдържайки във себе си някакъв вид кръв, да се сложи в тама с храните. Защото тази страхова вибрация на практика не се оталагва с времето, не се разгражда при термична обработка или по някакъв друг начин. В
всички сте чували, че на практика установяването на, по някакъв начин на този факт от традиционната медицина доведе до създаването на редица нормативни актове, които са точно да подпомогнат отглеждането на така наречените щастливи животни в идеята не на нещо друго, а да се намали тази страхова вибрация в тях. Но тя не може да се избегне. Може да се намали като количество, но не може да се унищожи. Тоест, винаги се внася. И между другото минават години наред, докато внесена в нас, успеем да се справим с нея. Значи казват учителите, че 7 години са потребни да минат от едно вегетарианство, за да може малко от малко тази вибрация да отшуми и да се изчисти в някакъв осезаем аспект. Така че вегетарианството може да бъде не друго, може да е започнало като друг път, може да сме имали друг повод, но във същността си е не друго, а потреба за духовен живот. Едно пестение на лична енергия и вътрешна работа за хармонизиране и ионизиране. Вегетарианството ще го видим във всички религии, учения. На практика всички духовни водачи и учители са били вегетарианци и те са препоръчвали това на учениците си. Това е широко известно. Говоря ви нали за една хилядолетна история. Другият въпрос е, че европейца последните 2-3 века реши да си го припомни това нещо и да започне отново да го употребява. По-широк аспект. Не случайно се говори и за постите и вчера и днеска. Тоест, по този начин, изчиствайки постепенно емоционалния сред на човека, се създава една различна вътрешна организация и човек започва да придобива съзнание за собственото си развитие. Това е вече различна будност, различно ниво на будност. Така или иначе, вегетарианството трябва да бъде вътрешен иск. То трябва да бъде решение, взето в, как ме кажа, като лично вътрешно търсене. Аз съм имала възможност през годините да получавам провокации от мои познати и приятели, които са ме питали защо трябва сега да стана вегетарианец. Аз трябва да ви кажа, че още първия път някак си отвътре ме били и продължавам да им отговарям. Ами не трябва. Значи при така зададения въпрос, защо трябва аз да стана вегетарианец, естественият отговор е, ами не трябва. Защото ако някой има търсене, би могъл да дойде и да попита как примерно да си помогне. Но решението трябва да го вземе той. Това не става с указания, не става с правила, не става с... Тоест, отвънка не трябва да има насилие, а трябва да има само помощ. Дали, когато е потърсена, разбира се. И разбира се, постът като нравствена висота и духовна чистота с едно изключително внимание и предварително познание. Това е една практика, която също е хилядолетна, тя не е нова за човечеството в различните си нейни видове, различна продължителност, различна тежина, различно начало, различен начин. Но така или иначе има една и съща причина, един и същи резултат трябва да доведе. Изчистване на телата на човека и различна уседност. Духовен аспект. И стигаме до основните принципи на този проект Храна за вътрешен живот, които по някакъв начин сами се подредиха като серия. И ние малко ще ги разгледаме набързо, защото повечето от нещата, които са написани там, вече ги споменахме по някакъв начин. Това са принципът на цялостност, принцип на причина и следствие, принцип на ритъма, принцип на индивидуалност, принцип на съответствието, принцип на неограничение и принцип на чистата храна. Най-първият, разбира се, е нещо, което коментирахме преди малко много нашироко. Това е принципът на цялостност. Аз няма да повтарям тези неща, които бяха споменати. Вторият принцип е принципът на причина и следствие, нещо, което обаче така или иначе не стана въпрос до сега. Принцип и следствие в смисъл на мястото на храненето в начина ни на живот. Тоест храненето не е самоцелност и не трябва и да бъде. Чували сте фразата, че човек не съществува за да яде, а напротив, яде за да съществува, обаче и съществува за да се научи да живее.
Това трябва да приложим. Това, което преди малко говорихме, храненето като внос на енергия. И разбира се, взаимовръзката с останалите видове енергии. Този аспект е много интересен, защото на практика, преди малко пак от тази зала, стана ясно за това, че всичко е енергия, всичко се трансформира в различен вид. Много е интересно това, че бъдейки всичко енергия и слизайки надолу енергията, обаче всяка повече енергия се ограничава, за да стигне до физическото поле, обаче има и обратната страна, че всъщност всяка по-ниша енергия може да бъде трансформирана в повече. Това е една много дълбока причина човек да стане вегетарианец. Следващия принцип на ритъма. Нещо, което е много същностно в развитието на човека и неговата еволюция. Защото най-ценното в еволюцията на практика е ритмизирането. Всичко тече навън и навътре, обаче идеята е, когато го внесем вътре и го осветим, да можем да го изнесем. Тоест, състоянието на сатва, което може да бъде причина за еманация, е много важно като естествен резултат. Има, разбира се, и ритъм, който е физически и времеви. Един ритъм на хранене, като култура на хранене, режим на хранене, който се е превърнал естествен. Ние обикновено използваме думата диета само в определен аспект на нещо временно, но това не е така. Нали? По принцип диетата е нещо, което се прилага като определен вид хранене. Нали? И в никакъв случай не трябва да е временно. Значи, редуване на нашия начин на хранене с съответно периоди на пост и пречистване. Това също е един особен ритъм и трябва да е индивидуален за всеки от нас. И един процес на ритмиране на телата на човека като общо взаимодействие. Тоест, те взаимно да се допълват и да не се пречат. Принцип на индивидуалността. Това е доколко сме се определили като народност, нали, къде сме се родили, стадии на личното ни развитие като развитие, състояние на останалите тела, дори ако щете и като физическо състояние, защото има случаи, в които един пост прилаган само формално, в състояние, в което човекът от изключително напрежение не е работещ. Нали, в смисъл този пост ще бъде проведен механично, но на практика няма да има съществен резултат. И нещо, което е много важно, осъществяване на плавно и гъвкаво преминаване между различните стадии на диети, което е важно за добиване на траен резултат. И една естествената тенденция на преход, която е от всичко ядене, вегетарианство, веганство и суровоядство. Нещо, на което аз много държа, признание и толерантност на избора на всеки един от нас, дори когато се касае за храненето. Принцип на съответствието. Това, което по някакъв начин определя и избора на хранителната диета. Изключване на нехранителните продукти за част от които стана въпрос преди малко, да речем като за хърта, защото тя не е реален хранителен продукт. Ориентиране към така наречената просто храна. И тук не случайно на следващия ред стои разделното хранене и еклектиката като противовес. Защото съвременният начин на хранене в целокупността си е просто ужасен като смесица. Говоря за неща, които се употребяват, предлагат, дори ако щете като крайни продукти, като хранене в ресторанти и така нататък. И даже и по време на празници, нали, като така наречената традиция. Задължително, изпадайки в някакви количествени несъответствия. И нещо, което е странно като изречение, популизъм изразено като компромис. Тук става въпрос за това, доколко ни влияят нещата от информационната среда, доколко механично се отнасяме към тях и без да се замислим дали са работещи за нас, ги прилагаме и минаваме към тях. Това важи за всяко нещо, но разбира се и за храненето.
принцип на неограничение. Тук се има предвид в никакъв случай не е количеството и качеството на храната. Има се предвид гъвкавостта в избора ни и начина ни на промяна. Тоест, динамично съчетание между работещите достижения на науката, защото и тях не можем да отречем на много ценности неща, много стойности. Традицията, която имаме много неща да се върнем, тези неща, които цивилизацията реши да прескочи и да зачерпне много бързо, езотерика и личния ни опит, разбира се. И задължително от това механично, как да кажа, приемане на определен вид получение и правила. Човек трябва да се изработва собствени правила, които да са резултат от точно осъзнаване на неговата индивидуалност. Къде се намира в коя част по пътя, кое му хармонира най-добре в момента, кое ще му работи най-добре, нали, за да се продължи по-нататък по пътя. Тоест, когато коментираме не само хранене, но и начина на живот, трябва да споделяме идеи, а не да натрапваме схеми. Това имам предвид. И разбира се, принципа на чистата храна. Това е едно много широко понятие, което и всеки един от нас и обществото имаме още много за работа и осъществяване. Това са не само немодифицираните генно организми, не само храната, която да не е третирана с хормони и пестициди, но тук говорим вече и за необработена термична мазнина, необработена термична храна, изключване на захарта, и разбира се, най-ниско съдържание на глутен. Искам да споделя с вас една информация, която на практика подкрепя формирането на този принцип. Аз, между другото, много на късен етап направих връзката, нали, на взаимовръзката между тях. По отношение на търсенето на хранителни режими за определени заболявания, пак ще цитирам американски институции и как да кажа, световни асоциации, които са базирани там, не за нещо друго, защото имат реални резултати, които са подкрепени, между другото, от изследвания статистически на традиционната медицина. Нещо, което обаче не се афишира широко, колкото и странно да е това. Значи, гледайки тези текстове, искам да започна с това, че примерно това за необработената термична мазнина, както и въобще внимателната употреба изобщо на екстрахирана мазнина, се ражда от едно много широко статистическо проучване на така наречената неинфекциозна епидемиология, което е проведено с един огромен финансов ресурс в рамките на Световната здравна организация. Това е Агенцията за проучване на раковите заболявания. Прави ми много, как да ви кажа, странно впечатление това, че неща, които са установени, проучени, световно достояние са, не се включват в официална информация, касаеща храненето и диетите. Вероятно знаете, че примерно в юдаизма и след това е влязло в мохамеданството, има забрана за консумация на свинско месо. На практика, един от първите хранителни продукти, който беше признат като сигурен канцероген, беше точно свинската мазнина и свинското месо. Впоследствие това се разви и в момента това, което е в списъка на първа група канцерогени на тази асоциация за проучване на раковите заболявания, е червеното месо. На следващия ред, пак в същата група, са обработените меса. По-нататък са по всякакъв начин са написани няколко вида мазнини, които са термично обработени, нали, коментират конкретно техните продукти, които се получават при термична обработка. По отношение на глутена, съвсем случайно преди няколко години, по личен повод, мои познати се консултираха с мен за едно изключително тежко заболяване, което е води до инвалидизация на главно млади индивиди, това е мултипланата склероза. Те ми помолиха да сменя една информация и да им дам адекватен съвет какво да правят. Бяха намерили една книга, точно пак от същата американска асоциация. Книгата се наричаше EMS Recovery Diet. Тази книга, се представете, се описват десетки хиляди случаи в проучване, те са си направили труда да ги проучат.
да убедят хората страдащи от мултипла склероза да променят диетата си, след това в продължение на години да ги проучват как се развива това тежко заболяване при тях. На практика 4 са нещата в тази диета, която в 70% от случаите спира развитието на болестта. Тези изследвания са установили, че тази диета работи обаче не само за мултипла склероза, а за други тежки системни заболявания. Значи това са ревматоидния артрит, ревматизма, склеродермията и всичко останало страшно, което може да се представите, проявява всички системи и води до инвалидизация. Тоест човек става неспособен да се грижи за себе си, неспособен да е социално активен и се превръща в една тежест, да не говорим, че не може да работи по същество за развитие. Четирите неща в тази диета, която те са установили, за съжаление нямаме книгата в българския пазар, или на английски. Значи на първо място стои веганството, на второ място стои суровоядството, на трето място стои или липса на глутен, или внос на глутен от негенно модифицирани организми, т.е. в никакъв случай от зърнени култури, които са съвременните плодове. И на последно място е необработена термична мазнина. Това са прости неща на хора, които са всеядни и нали страдащи от тия заболявания, когато ги споделиш, отначало реагират отрицателно, защото им се струва много страшно. Но на практика в такъв висок процент да се спира заболяване на толкова тежко, с което традиционната медицина предварително казва, че не може да се справи. Те казват, ние можем да ви помогнем, да ви поддържаме и да се молим, нали, да не се развива болестта. Но на практика една диета да спре развитието на това заболяване, има случаи, разбира се, описани на обратно развитие, това е нещо, което не знам дали можете да го усетите като резултат, какво представлява. В същото време лечението на тези хора е много скъпо, много трудоемко, има много неблагоприятен социален ефект върху техните семейства. Споделям това, защото въпросът за глутена е много превратно дискутиран. Много неща се изнасят по различен начин интерпретирани, а те са много прости. Не е въпросът, примерно, абсолютно да няма липса на глутен. Не е въпросът непременно да имате алергия на глутен. Глутена, който се намира в съвременните модифицирани сортове пшеница, които са и нетрайни, нали, като, как да кажа, природен продукт, той е различен като възприемчивост от този глутен, който е в пъти по-малък, тези сортове пшеница, които, примерно, човечеството е да се е хранило хилядолетия наред. Това е много голяма разлика. И това трябва да го имаме с предвид. И нещо, което не мога да не го сложа. Българският народ казва, и не само той, неосветен хляб не се яде. Знаете, това е една традиция. Нека пак споменем думата традиция. Това е от традициите, които трябва да стоят сърцата ни. Значи няма как да сложиш в устата си една физическа енергия, ако предварително не си и дал нещо от себе си. Дали? И дори ако щете не само молитвата преди храна. Значи този обичай, питката да си обиколи нивата, не е само физически да оставите да изсине. Значи това да си обиколи нивата има дълбок, как да кажа, и психически и метафизичен смисъл. Дали? Сеяча го я знаел, орача го я знаел. Хлебаря го е знаел и са имали едно чувство на свещено действие пред хляба. Това да гледа да не падне на земята, това да го завие в насал, в чиста кърпа, да бъде той. И затова в отдолу съпътстващото изречение, на същия ни хляб дай ни днес. На същия, нали, но той има двузначие тук, даже тризначие или четиризначие, както искате го приемете, не само физическия хляб. И разбира се, нещо, което човека винаги, ние някак се последните десетилетия във бързането си и в, не знам, може би неосъзнатост по този въпрос, сме прескачали да го правим, молитвата преди храна или след храна. В случая това е Източно православната църква, което препоръчва на своите миряни. Това е една молитва, това са две молитви на хора, които по същия начин имат усещане за необходимостта от освещаване на храната. Преди нейното приемане. И една молитва, която на практика пряко изисква енергия за осветяването на трапезата.
и това изречение ела и изследи трапезата. Благодаря ви. Тук ще ви дам думата. Който има въпроси?